Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Марин Велев е с въпроси, свързани с работата на един много важен, много интересен аеродинамичен елемент и конструктивен елемент, бих казал, дори в автомобилите от Формула 1. Става дума за сплитерите на болидите и въпросите са свързани с това дали отборите правят сериозни подобрения в тази област по своите автомобили по време на целия сезон, позволени ли са от правилата някои аеродинамични елементи да бъдат добавени, отстранявани, изобщо променени в тази зона на автомобила и като цяло пък подобренията там, какво влияние оказват върху работата на автомобилите. Значи, говорим за тези елементи, които най-общо казано свързват предната част на пода, така наречената тавичка за чай в зоната под краката на пилота, под тялото на пилота с носа на автомобила. Има най-различни конфигурации, варианти на оформянето на самата връзка и в задната част, там където горе-долу е разположено тялото на пилота и в по-предните разстояния, сантиметри по-напред от тези линии. Позволени са страшно много изменения и те се правят непрекъснато в тази толкова ключова, толкова неврологична роля. Може би ако пак започна коментара на темата отзад напред с влиянието на тези елементи, то е огромно. Защото в модерната Формула 1 от пода, от елементите свързани с него, примерно проистича приблизително между 65-70% от общото цялостно притискане на автомобила към пистата. Така че всяка промяна в тази зона, примерно подвеждането на по-чист въздух под пода на автомобила, нещо, което зависи от всички тези елементи, от връзката между пода и носа на автомобила, почистването на този въздух, подобряването на неговите характеристики, увеличаването на скоростта му, води до падане на налягането, т.е. до повече притискане. И всеки един подобен елемент има много важно значение. Значи, ако погледнем само автомобила на Мерцедес, примерно още миналата година те започнаха с поставянето на едни много интересно оформени като W елементи, точно под носа, точно около сплитера. След това сложиха други елементи, които са като лъжица, които стигат почти до върха на носа, които загребват въздух, подават го към предната част на пода, създават елементи, създават нива на притискания и така нататък и така нататък. Така че най-общо казано, отговора на въпроса е да, има доста сериозна свобода в тази зона и екипите се възползват в огромна степен от нея, както и с оформянето на дефлекторите зад предните гуми, така наречените бачбордове с всичките дребни елементи, които разсичат въздуха, оформят го по един и по друг начин. Всички тези елементи играят роля и сега те са позволени. В бъдеще предполагам, че всичко това отново ще бъде ограничено, но за сега те имат пълна свобода в тази посока. Иначе, като ограничение по отношение на правилата, не би могло да се работи с подвижни предни части на пода. Ако си спомняте и с гъвкави сплитери, с гъвкави елементи, които държат предната част на тази важна структура. Нещо, което преди години се говореше за това как Red Bull от вибрациите създавали много интересна вълна, която свивала буквално предната част на пода и по този начин колата още повече се изправя с повдигната задна част и създава такъв ефект на притискане към пистата и така нататък. Сега доста от тези неща са ограничени, всичко се мери, измененията на структурите спрямо предварителните конфигурации минимално. Не случайно се поставят и тези дървени планки под подовете на автомобилите, които не могат да се износят повече от един единствен милиметър. Те са с дебелина приблизително сантиметър и те ограничават. Да, има често пъти, се виждат и тези искри от автомобилите, но те са по-скоро от свързващите болтове. И тези елементи са ограничени така, че да не може да се играе с изменение на структурата в хода на самото движение на автомобила, което да променя аеродинамичните характеристики и оттам да се печели или губи скорост в една обиколка. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.